Здравейте! Вие сте в канала на Кут... Не, Кричкото вече. Да. Днешния клип е на тема какво има на моя телефон 2. Моя таблет, по-скоро сега. Това е таблет. Това са ми игрите. Talking Tom, Talking Ben, Drink Juice, Legends, My Tom, My Angela, Talking Tom, My Hank, Emma the Cat, Google, Galeria, Google Plus, Pavilion, Play игри. Това не го знам. Календар, Dolby, Електро нещо, настройки, Gmail, диск, карти, плей музика, Chrome нещо, Google Chrome, това да. Това е Google, галерия, контакти, това не го знам, това е Shared, снимки, Google Play, магазин. Google, Flash Clan, YouTube, където качвам клипчетата. Тук са някакви други игри. Тук една игра, Subway Surf, Bad Piggy, ZG, Angry Birds 2, Sling Kong, което правих клип за него. Тик Так, то е Light. Това не го знам. Dolphin Show, Dino T-Rex, правих пак клип за него, Viva Video, където снимам, Face Camera, Dure Corded, пак с него снимам, с MobiZen сега снимам и приложение тук е Dure, о не, браузър, галерия, гласово търсене, диск, електронна поща, звукозаписвач, изтегляния, календар, калкулатор, камера, карти, контакти, музика, настройки, настройки за Google, ама то се запише само Google, новини и времето, павилион, снимки, часовник, Angry Birds, Angry Birds 2, Bad Piggies, Piggies, да. Burger, Chrome, Clash of Clans, Cute the Rope 2, Dean T-Rex, Dolby, Dolby, Drink, Juice Joe, Do Recorded, Emma the Cat, Face Camera, деци правя снимки с някакви такива кучки, Gmail, Google Play Magazine, Google Hangouts, да, това е така, Legends, Lenovo Yoga Tab, това е модела на таблета ми, някакво нещо, е, това пак не го знам. MobiZen с него записвам сега. My Angela, My Hank, My Tom. Netflix. Не го знам пак какво е. То си го има на таблет, не съм го инсталирала аз. Play игри, Play музика, Paul, Shared, Sling, Surf, Talking Band. Това не го знам, затова го прескочих. Talking Tom, Talking Tom 2, Tic Tac, то е Light, Tom Go Turn, Township, Transformers, Unicorn, еднорог значи това, Viva Video, Water, Вода, X-Wing, Flight, YouTube, ZG, и това.
е на моя таблет. Абонирайте се за моя канал и чао! Къде е това?